обещах му, че ще си купа шапка на Парксайд, същата, за да мога да се мачваме. Как ме запали копеле? И слушайте как го запалих. Думите му бяха: брат, тръгваме и скачихме в колата и тръгнахме директно. И аз какво трябваше да направя? Да отида до Парксайд, до тъпия Лидъл, да взема такава шапка, да се върна пеша до където бяхме и оттам вече да тръгнем. Сещаш се? Да. Нищо. Аз ще го оправя. Имам страшна шапка, брат. Трябва да отида на фризьор, между. И нея жена ми ме пика. Айде хубаво, пика ви да ги плаваме. Тия работи. Майката ми е. Ти бате. Как ми стъпи на пръстите? Не, на така. На палеца и на показалеца на крака. На връхче. И е така. Ма е така. И сега му се изплюва в короната. И нали имаш шапка, къде? Не знаеш. Топ отговор. Баце. Къде е шапката? Каква шапка, бе, луд? Нали имаш и шапка, бе? Каква шапка, бе, брат? На Парксайд. Шапка. Какво? Вчера нали ходихте да си взимаш дрехи? Значи в пликовете, да. Шапката вика, аз седа с шапката и той вика... Това идиотка е глава! Той вика с шапката, къде е? Вика шапката. Шапкото. Брат, не видях, че столовете са за Вижте. Ладно, вижте. Брат, приличам ли? Ловайстор. Тя това ли те плаши, бе, обича? Не, привлича. Абе, ако и го вържа на нея около врата, да се държи за нея, сеш се? Оле, това ще е най-бруталното нещо. Не я пипи. Не бе, исках да го пусна. Ела така. Сено. Ела така. О, не мога как. Не, всичко слушай. Нищо. Мале, пусти му да пилка. Тя се оплае. Те, кой се качил на врата? Тук съм, бе, спокойно. Чакай да го махна, брат, защото Да. тя се плаши. И аз го уби. Го запак, гледай. Унищожил. Брат, вижте. Сено.